Здравейте на всички, аз съм Андро и вие гледате Подкаст на маса. Подкаст на маса! Абонирайте се за канала, харесайте това видео и споделете с приятели. Уважаеми зрители, моля за вашето специално внимание, защото днес на гости в новия епизод на Подкаст на маса е големия чалга композитор Деян Асенов. Ей, това е човека. Добре, от начало ли почваш да се забаваш с мен? Или? Ти пък малко по-спокойно, малко по-чил ги приемай нещата сега. Не съм дошъл за някакви базици. Нали се разбрахме, че ще бъде забавно, интересно и за двама, ако не е си хора. Мисля, аз си имам неща, които да правя. Нещо... няма да плача много. Добре. Поне аз със сигурност. Да. Добре, разкажи ми, искам първо да разбера първият въпрос, който искам да ти задам е: откъде тръгна това цялото нещо при тебе с музиката? Откъде започна това влечение? Дали с образованието си го започна това нещо или по-скоро чисто като тръпка и си самоук? Значи всичко стартира от един синтезатор вкъщи. Мега разбърчкан, някакъв щупен, почти не работещ, на който аз бях изсвирил песен, която ми се е запаметила от въртене по телевизията. И просто основната мелодийка на припева, не знам по какъв начин, си свирих. И нашите го забелязват това нещо, защото аз няколко пъти го правя това, примерно през ден, през два, през три. Ма това на колко си години? На 3 годишна възраст, сигурно. 3-4, без да преувеличавам. Да. Около тая възраст. Да. И тогава реално осъзнаха, че аз имам музикален слух, който ми е вроден. Това не е нещо, което някой ме е учил и така нататък. И в един момент прецениха, че е добре да започна уроци по пиано. Вече на 4 годишна възраст, 5. В подготвителната група, солфеж, класическо пиано. Отделно си свирах и каквото ми хрумна, импровизирах си някакви неща от малък още. Разбира се, и средата, в която съм израснал, е музикална и това е допринесло много за това да се запаля, да бъда музикант и... Да, това е много важно. Това е много важно, защото пък ето, в моя случай, аз изобщо не съм музикална среда, още като малко, защото никой от семейството не е музикант, нали, то си личи, но... Вярно, да. И тебе ще я те питам, добре, какво стана после с този музикален слух? Появиха се след това изкуствените интелекти и всичко замра. Аз ги преоткрих на много по-ранна възраст. Какво мислиш за това, верно? Това е скандално. Човек, това е отделна тема. Принцип. Преоткривам ги тепърва, още от 6-7 годишна възраст, както споменах. Шегувам се. Едва от няколко месеца така имам сблъсъци с изкуствени интелекти, свързани с музика, нали? Не с да пишат есета, да отговарят на въпроси, да измислят сигурен съм, че не ти се налага да пишеш есета. Да, за щастие. И реално погледнато е един нов свят, в който тепърва навлизаме и определено би било много по-интересно, отколкото до момента. Разбира се, когато е в ръце на хора, които знаят какво правят. Знаят какво биха могли да направят с това нещо. Много хора, примерно, с които коментирам, ми казват, ама то така вашата дейност няма ли да замре? Няма ли един вид да бъдете ненужни вече на бизнеса? Да. Моето мнение е, че напротив, ние ще продължаваме да сме нужни на бизнеса, просто ще се увеличи продуктивността. Ако сам можеш да направиш за един месец 10 песни, с изкуствен интелект ти би могъл да правиш 30. Да, обаче ето, тогава къде отива творческото? Тогава къде отива музата? Къде отива необходимостта от вдъхновение, както се казва, за да... Извинявай, че те прекъсвам, но много хубаво посока хвана за вдъхновението, защото тогава може да се включи изкуствен интелект да те вдъхнови, да ти даде някаква посока. Да. Защото, примерно, си седнал и те чака хикс изпълнител, дал ти някакви насоки, обаче на тебе не ти хрумва нищо, изобщо не ти тръгва мисълта в тая посока. И тогава вече много ефективно може да се използва изкуствен интелект, като му зададеш стила, параметрите, нали, в които трябва да бъде дадената песен. И това, което ти предложи, ти можеш да си го развиеш, да си го промениш, но важното е, че ти дава една основа, която
Някакъв скелет. Е много, да, и в повечето случаи много интересна и разчупена. Така че нож две острията по принцип. Ами аз не вярвам в това, че в смисъл, да, много хора го коментират. Вероятно, ако твърде много се разрасне това нещо с изкуствения интелект, много възможно е някои професии да бъдат отменени. Обаче аз това нещо го виждам много напред в бъдещето да се случи. Със сигурност не сега. Не мисля. Сериозно ли? Това се развива с светкавична скорост. Смяташ ли, че примерно в близките 5 години ще има професии, които ще бъдат заменени от изкуствен интелект? Не. По-рано казах, че според мен професии няма да отпаднат. Да. Просто продуктивността ще се увеличи. Съответно, пазара ще бъде още по-доволен, още по-печеливш, евентуално. Така че само плюсове виждам. Аз съм настроен така оптимистично. За появата честно казвам. Хората са много такива, в смисъл много застават много пък и на изкуствения интелект и на новите технологии като цяло. Обаче някакси аз съм от хората, които ако ти се предлага възможност, що да не я използваш, що да не намериш начин да ти я от полза. В смисъл, това е един интелигентен човек, трябва да бъде гъвкав и да може да се вписва в... Тия дни ми се падна късмет, че заедно с кафето, да. На което пишеше: ако ти не го потърсиш, друг ще го намери. Да. Съответно, тези възможности, които ни се дават, е хубаво да проверим дали биха ни били полезни. Не е казано, че нали, като има всякакъв вид наркотични вещества, ходи да пробваш, виж да няма ти хареса. То е съвсем различно нещо. Да. Това е плюс за човек на изкуството и пак се повтарям, може би, за човек, който би могъл да борави с това адекватно. Да. Но в крайна сметка много по-важно е като хора на изкуството да сме свързани с силата, която ни дава музика, която ни излива идеи. Пък останалото е вече подправка. Подобрение. Абсолютно, да. Добре да се върнем на това, където ти от 7 годишен явно работиш с изкуствен интелект. Да. И абсолютно. Какво? Аз съм с висок интелект, но за щастие не е изкуствен. Не е изкуствен. Това е добра новина. Да. Супер. Да, от много ранна възраст, вече посещавайки уроци по пиано, както казах и солфеж, в един момент преподавателя ми по пиано Румяна Шишкова, която искам да поздравя, ако достигне това до нея, и да й благодаря за всички години, в които тя е инвестирала в мене много, много ключови неща и ме е изградила не просто като музикант. Тя не комуникираше с мен като споредния ученик. Тя инвестира в мен до степен, до която това да ме изгради като човек, да ме изгради като личност. Да, това е много важно. Освен учител, да ти бъде и ментор. Абсолютно, сега. Което е за мен абсолютен аналог на семейната среда. Защото масово виждаме как деца, които прекарват повече време в училище, се провалят. Нали, поемат пътища, които не са правилни, да. Но с присъствието на такива преподаватели, като моят преподавател по пиано, няма как да поемеш грешен път. А това е било извън класно, доколкото разбирам. Тоест не ти е била преподавател в училище. Преподавател в училище. Преподавател в музикалното училище, в което съм учил от първи клас до края. А къде е това музикално училище? Номси Христина Морфова, Стара Загора. Браво. Аз съм си родом от Стара Загора, израснал съм там. Дори по-точно съм израснал в село Ленино. Сега може да ме наречеш и селянин. Нали? С гордост го казвам, защото спокойствието и вайба, който носи това село, е неповторимо. Наистина, сравнявал съм с атмосферата на други места. Точно такава атмосфера няма никъде. Значи ти си израснал в супер спокойна обстановка в община. Абсолютно, да. И през цялото време на годината имаш възможност да правиш каквото решиш в това село. В смисъл, ти можеш да обикаляш, да се разхождаш, да си с приятели, да си навън, да си... Каквото ти хрумне, реално погледнато. Не е като градската среда, в която, примерно, като затрупа снега, кал, киша, нали, сеш се. Да. Докато тази
по-малката общност от хора може би създава и съвсем друга среда за растежа на едно дете. Да, за развитие като цяло. Да. И добре. е много ключово. Всъщност, децата, които са в такава среда, да не се ограничават от това, че растат в село, растат в район, който е примерно с жители 200 човека, примерно 250. Да. Това не трябва да е никакъв фактор. Добре, не е ли ограничение все пак? До някаква степен. Не е ли ограничаващо да си... Поне за мен не. Не мога да говоря... Как успя да се развиеш, бидейки от малко населено място? От малък гледам навън. Гледам на широко, както се казва. И винаги съм знаел, че един ден ще изляза от това село и няма да остаря там. И винаги съм искал да се развивам, да постигам неща, които примерно мои роднини и познати са били възпрепятствани по една или по друга причина. Дори самите ми предци, дядо, роднини от мъжка страна, от женска, те са супер музикални, обаче не са се развили като музиканти, не са част от музикалния бранш, така да кажем. И това беше мотивацията, която ме буташе и ме тласкаше ежедневно да се развивам и да продължавам в тази посока. И добре, т.е. ти си поначало си пианист, нали така, инструменталист си. А кога усети първите наченки на това, че можеш да станеш композитор? Значи нямах представа какво е да си композитор. Знаех, че искам да бъда импровизатор. Пианист, който като седне да свири, да може да изсвири каквото му хрумне без нотен лист. Защото примерите, които съм виждал в музикалното, без да засягам никого, са били главно такива. Махаш нотния лист и звука изключва. В смисъл няма никой. Да. И от тази гледна точка пак споменавам. Наистина. Да. Пак споменавам преподавателя по пиано за това, че ме провокира, след като толкова години с нежелание свиря класическото произведение, което е факт. Да. Ме провокира да започна да творя собствени неща. Да си настроя съзнанието да мисли творчески вместо изпълнителски. Ако става ясно какво искам да кажа. Да. И благодарение на тази на този нейн стимул по-скоро, започнах да си импровизирам. Огромна намеса има това, че като дете израснах в среда на християни, които в църквата, в която посещавахме и ходехме, самата музикална група импровизираше по време на събранията. И реално погледнато нямаше определена песен в някои моменти, имаше просто импровизация. И това е чувство за импровизация. А това предполагам не е православна протестантска църква. Да. И чувството за импровизация до голяма степен идва и от посещенията на тази църква, в която в последствие започнах и да свиря. Това е много интересно. Там има много силна енергия. Това го знам от опит, защото аз също съм от музикално училище и имахме един хор, който беше госпел хор. И само някои... Аз съм с пеене, нали, в музикалното бях. Само някои хора бяхме част от госпел хор и енергията, която съществуваше, пеейки тези песни, беше наистина скандална. Беше огромна. И не всички бяха уникални певци в този хор, но случвайки се тая магия, това нещо звучеше убийствено. Направо, ако мога да намеря някакви видеа или някакво аудио, хора ще сложа към този подкаст да видите, това нещо направо стоиш и изтръпваш и настръпваш и не можеш да повярваш, че си част от това нещо. И само в момента, в който свърши песента, защото ние сме събрали така в един кръг и този, който е той е и диригент и пианист на хора, беше все едно в края на този кръг и все едно направо усещаш как минава някакъв ток между всички. В момента, в който спрем да пеем и направо все едно някой те е цапнал с един мокър парцал, такъв се чудиш какво се случва. Просто си в друго измерение. Да, уникално е. Уникално е наистина. И наистина голям принос има служението и църквата и възпитанието от страна на родителите ми, защото аз много голямо желание имах като дете да стана съдбарски музикант. Много бях зарибен.
Верно. Да, много музиканти слушах, попивах от тях. Буквално си отварям V-Box, отляво синтезатора, пускам си някакъв музикант и копирам каквото чуя. На сватба ли си пускаш? Еми да, то главно такива материали намирах. Тук там имаше и примерно някакви студийни записи, нали, официални с видеа и така нататък. Обаче 2007-2008 година ти пишеш... Аз си пусна сватба, не мога да се концентрирам. Аз пиша в V-Box клавир. И като напиша клавир, излизат музиканти, примерно, които свирят някакви неща. Отделно имах, нали, много големи примери от един македонски клавирист Амза Таиров. Зики също много харесвам. Спас Лазаров, който в последствие стана и композитор. Да. Със сигурност в момента изпускам имена, но като цяло са много хората, които са ме вдъхновили. Да си мисля, че мога да стана съдбарски музикант, докато майка ми не ми каза това няма да стане, защото ще струша кокалите, ако си го помислиш още веднъж. Винаги нейните амбиции са били да бъда стойностен музикант. Сега не казвам, че съдбарските музиканти не са стойностни, но субкултурата, която блика, като кажеш съдбарски музикант, е нещо, от което моите родители искаха да съм надалеч. Добре, сега като се върнеш, те притеснява ли ти тази субкултура? Мисълта за нея? Разбира се. Еми да. Сега, ако си... Тоест разбираш ги? Разбирам ги. Да. Разбирам ги и съм благодарен много за това, че ми дадоха различна посока от тази, която аз си мислех, че е правилно. Мале, ти представяш си върна да бъдеш станал сватбарски музикант? Ами... Не казвам нищо лошо, моля ви. Колеги, си. не ме се сърдете. Да, нямаме нищо лично, абсолютно. Да. Но просто всеки има някаква представа в главата си за развитието си и всеки сам си поема по своя си път. Често го коментирам с мои близки и винаги изпадаме в много дълбоки размишления какво би било. Но слава Богу е това, което е в момента и слава Богу е това, което ми доставя удоволствие. И слава Богу е това, което кара родителите ми да се чувстват горди. Да. За това, че толкова години са инвестирали в мен и сега виждат прогреса, който е настъпил, виждат това, че се трудя, това, че не се отказвам, защото пътя не е никак лесен и не е осеян с цветя и рози. Да. Има много бариери, има много препятствия, които трябва да тренираш, за да ги прескочиш. Кои са бариерите и препятствията по пътя? Ами, не съм размишлявал точно по тази тема, но на професионален принцип... Младен ми вика мундиоти ли си? Да, извинявай. Ако сега Бог беше тук... Ако ти беше книга. Ако бях книга, щях да съм някаква... Да знам. Не искам да изпада. Добре, кажи, кои са трудностите, които не са цветя и рози по този път, който си поел? Трудностите на първосигнален принцип, които мога да изтъкна, са липсата на информация от първо лице. Липсата на... Тоест? Ами, в момента, в който аз реших, че правенето на песни ще бъде моята професия и правенето на песни ще бъде дейността, която аз ежедневно ще практикувам, дори отсъствах от училище страшно много време, поради простата причина, че аз съм на компютър и инсталирам нова библиотека за контакт или разучавам какво прави, разбираш. И реално погледнато... Да, това отнема време. Незнанието как точно да процедираш с даден изпълнител, как точно да подходиш с различни хора, от които е важно, от които нещо е важно да се случи. Да. И в интерес на истината другите препятствия, за които мога да се сетя, са примерно факта, че когато си все още недоказан и не те знаят, ти няма как да не си в София и няма как да не мислиш за реализация в София, за да си наблизо. Да, така е. За да си това на 20 минути максимум разстояние. Това е много интересно, което казваш, защото вероятно хората си мислят, че ние като композитори
сме се забили тук в тая дупка и само си правим някакви песнички, си штракаме с пръсти, правим си чалгите, развръщаваме поколенията, но всъщност нашата работа до голяма степен е ние да бъдем психолози, защото ние работим с хора. Точно по същия начин, както работят с хора адвокати, както работят с хора, абсолютно всички хора, всяка друга професия. Да. Така че е много трудно да успееш първо да намериш стила на дадения човек. Второ, да успееш да вникнеш в него така, че да му го представиш това нещо както трябва. След това да продължиш към това да се разберете чисто като хора, като характери, да се напаснете, за да може да се случи работен процес, който да е адекватен и нормален, за да се уважавате и двамата като творци, защото изпълнителите също имат претенции за това, че са творци. Нали, някои от тях, други си просто идват, записват и си тръгват. Затова всъщност нашата роля на психолози трябва да е доста сериозна и съм стигнал до извода, с годините продължавам да стигна до този извод, че тези хора, които искат да бъдат композитори, тези музиканти, които се опитват да бъдат композитори, ако са със сериозен характер, по-скоро няма да им се получат нещата. Защото до някаква степен човек трябва да прави някакви компромиси със себе си, в името на това да се случи някакъв проект. Какви компромиси визираш? Например, ако си човек с много сериозно его, да речем, и ако си кажеш, най-простия пример, няма пък тази песен, си я представям така трябва да бъде, така искам да бъде тази песен. Окей, ама изпълнителя си има друга. Самото начало на развитието си не можеш ти да казваш как ще срещат. Да. А и един съвет не поискан към младите, които млади все едно, ние сме на по 40, 50, 60, но мисълта ми е, че... хора, които сега почват. Да, тези, които сега стартират и имат амбиция да се развиват и те да бъдат автори, композитори, аранжори и така нататък. Съвета ми е да приемат съвети от артисти като съвет за развитие, а не като изискване, което ще развали уникалната идея. Не. Да. Артистите, с които евентуално ще се сблъскат, най-вероятно ще бъдат популярни, успешни. Нали, никой не иска да тръгне с песен за безизвестен изпълнител. Неизвестен. И лично аз, когато установих, че мнението на артистите, с които работя, ме изгражда и ме развива като композитор, като аранжор, аз нямам проблеми да правя компромиси с това нещо. Да. Помислих си, че ще кажеш компромиси в друг аспект. Какъв? Примерно да направиш компромис с цена, да направиш компромис с това, да ти се губи времето, да те занимават излишно, да си бекъп вариант. Този тип компромиси според мен не трябва да се допускат, защото идеята е да се наложиш като сериозен човек, като сериозен и отговорен професионалист, към когото ще се обръщат хора, артисти, продуценти и така нататък. Ама идва и още нещо към ролята на психолог. Това, връщам се към мнението на изпълнителя. Това, че реално трябва ти като психолог, освен композитор, да се умяваш, не ти, говоря като цяло за хората, да отсееш кое от мнението на човека е релевантно и е приложимо и е адекватно за даденото парче и да кажеш чисто като професионалист, това е възможно да се случи. Това се притеснявам да се случи, защото да знаеш, няма да е много окей. И да си сигурен, когато го изказваш това мнение и тази позиция, че не е подбудено от онова его, от онова чувство, където защото в началото всеки се е чувствал, че го подценяват, че все едно от какъв зор на мен ще ми казват, защото и аз съм бил така преди някакви години и аз бях така, как на мен ще ми казват, що на мен ще ми казват, аз така съм си я представил песента ми. Ти така си я представил песента, обаче твоята роля е да допринесеш за тази песен на този изпълнител да бъде представен в най-добрата светлина. Ти не можеш да му се налагаш на този човек. Реално. Определено нашата работа е много сходна с модните дизайнери. С това да направиш така, че дрехата, тоалета, защото може да се състои от няколко части, тоалета
да е максимално подходящ, да пасва до последния милиметър за дадения човек, който ще облече, нали, тия дрехи. И реално погледнато не може ние да сме преценили, че джоба ще бъде еди как си разположен, а нашият поръчител, нали, човек, който ще носи тия дрехи, човек, който ще плати за това, което ние сме направили, да иска да бъде пък от другата страна. Да, защото, примерно, ако му е тук джоба, газа му изглежда голям, примерно, и не се възприема. Примерно, да. Примерно. Да, и в такива случаи трябва да се съобразяваме. Не става. Да. Не го правим само за нас си. Да, има доза отражение върху това да имаме, нали, по-добро портфолио и така нататък, но много по-важно е артиста да е доволен, защото когато е доволен, ще се обади пак, ще работите отново. Да. Ако не са се получили ще те препоръча ултра мега хитове, да. Следващото може да се получи, това ти донесе още работа. Така че нещата трябва да са адекватни. Да, в общи линии, но и също трябва да се знае, че и нищо не е на всяка цена. Нищо не е на всяка цена. Какво визираш? Че има процеси, които просто не върват. Има неща, които просто не е писано да се случат. Точно така. Съгласен съм. Мога да споделя, че аз лично имам такива сблъсъци с артисти, с които работим, пробваме някакви неща. Уж се получава добре, уж е яко, така. И в един момент, примерно, не стигаме до реализация. Или ако сме стигали до реализация, артиста не е доволен от резултата, от това, че не е гръмнало парчето, от това, че не е станало вайрал, но тогава трябва да се анализират точките. Причинно-следствените връзки. Точно така. Да. За да сме наясно дали е проблема в това, че въпросният артист е работил с мен, или е в съвсем друга посока. Да. Така е, да. Нали, салата черта. Добре, една тема ми е много интересна. Първо ще започна с въведение за зрителите, понеже те не са толкова наясно. Да кажем, че има един процес по финализиране на музикално произведение, така да го кажем, който се казва микс и мастер. Той не е един, те са два процеса обикновено. Тези процеси са много важни, защото ти си ми гост, обясни на хората защо са важни тези процеси микс и мастер. Така. Наскоро бях пуснал въпроси в Инстаграм и получих запитване как успяваш да балансираш работата, арт дейността, като композиране и творчество, с техническата част под формата на микс и мастер. И тогава просто, размишлявайки върху този въпрос, как да отговорих, че микса и мастера са също арт. Също са процес, в който е нужно човек да вложи творчество. Защото микса и мастера, сега вече отговарям на твой въпрос, за мен лично е този финален етап, който може да направи така, че песента да е още по-яка, отколкото я е измислил автора. Още по-яка. Да, също е процеса, който може да направи така, че да унищожи. И обратното. Тотално. Категорично. Това е много тънък лед, по който, признавам си, съм падал. Това е неизбежно. Всеки от нас е падал. И в един момент просто... Тя идеята ти може да е гениална. Въпросът е, че повечето композитори се доверяваме на други хора да изпълняват този микс и мастер, когато е друг човек, който може би или не успява да вникне в тази идея, или примерно има друг стил, друг вкус и така нататък. Започва да променя концепцията на даденото парче. Да започнем от там най-просто казано за хората, че микс и мастера е най-просто казано, най-елементарно казано, балансиране на инструментите помежду им и пригодяването на даденото парче да звучи достатъчно добре на абсолютно всякакъв тип устройство, всякаква среда. И да бъде еднакво силно с всички останали парчета от пазара. Да. Нали, за да не се налага, като тръгне твоя песен, да ходя да усиля. Нали? Да. Нещата има стандарт, които трябва да се спазват. Нали? Да, и точно това е, че давайки примерно на друг човек,
от една страна е риск, защото ти не знаеш какво ще получиш. На мен ми се е случило да получавам тотално различна песен от това, което е било и отивам, вися на главите на главата на дадения инженер, правиме корекции, правиме неща и така нататък и накрая, за съжаление, когато излезе и ако не звучи както трябва, твоето име като композитор стои отдолу и хората четат и казват, то се е осрал на песента. И исках да те питам това. Кога беше момента, в който ти реши, че за последно си даваш песните друг да им прави микс и мастер и реши да поемеш това в своите ръце? В интерес на истината усещах, че не е нужно да се доверявам на други хора, защото към момента, в който аз стартирах, към тогавашния момент, качеството, което се търсеше, не беше на нивото, на което е в момента. Изобщо продукцията на поп-фолк. Да. Тогава се изкарваха качествени песни, но не бяха стандарт. Излизат 10 песни от Хикс композитор, който не знае как да смесва и не знае как да балансира, но парчетата са му хитове. Да. Излизат 10 такива парчета, излизат 2, които са супер качествени, супер напомпани, направени както трябва, горе-долу огръмват. Да. И точно това беше в момента, в който аз осъзнах, че мога да предприема този риск, да си смесвам сам нещата, защото критерия не е висок. Тогава не беше висок. И реално погледнато оцелих, може би, момента, в който да експериментирам с хората, които ми се доверяваха. И не съжалявам, защото тогава направих най-големите си грешки. Тогава си направих изводите, които към днешна дата са ми в полза. И така, трябва да кажа, че едни от първите ми песни всъщност са мастерирани, нали, смесени мастерирани от Теодор Ташев, от DJ Роско, Студио Рептила. Това са професионалисти, на които им се възхищавам от много години. Но някакси моя звук, моята продукция през моите уши си я усещам най-добре и си я балансирам така, както на мен ми харесва. Ами да, има един момент, в който правилата, музикалните правила и вкуса на композитора е добре да се смесят. Защото когато само музикалните правила наделеят, първо, че творческото си заминава, концепцията се променя и накрая получаваш съвсем друго парче. Съвсем различна песен. Съвсем различна песен. А и извинявай, само да вмъкна това, че просто темпото на работа, откакто така по-сериозно започнах да усещам ангажираност, темпото на работа е страшно високо. И нямаме сякаш толкова време да разделим етапите по създаването на една песен. Първо се събираме да работим по аранжимента и кантото. След това се събираме само за записа на песента. След което се експортват, нали, стемове или там, каквото решиш, тракове по-отделно. И тогава следва етапа по микс и мастеринг. Да. Това нещо при мен не се случва, защото, както споменах, темпото е страшно високо. Реално погледнато, артистите, с които така по-често работя, са свикнали като дойдат да сме на 90% готови от излизането от студиото. Разбираш? Тоест ти предпочиташ да работиш в реално време по повечето неща. Да, защото тогава успяваме да си дадем посоката, да си набележим крайната цел още в самото начало и вече като стане време за финализиране на проекта, за финалните щрихи, до усъвършенстване на звука, на аранжимента, на вокалите и така нататък, като изпрати финалния мастер, не получават различна песен. Получават подобрен вариант, но в никакъв случай не е нещо различно. Съответно, скипваме корекции, скипваме по няколко седмици да се занимаваме, пък да идва до студиото, пък да коригираме. Ама това не ми е достатъчно силно. Не. Той е свикнал в самото начало как звучи парчето, след което го подобряваме, кефи се още повече и излиза. А има ли хора, които си имат претенциите и си държат и си казват, не, няма ти да ми смесваш парчето, аз си знам кой да ми смесва парчето, еди си, кой си, няма да го правиш ти. В самото начало така на новия етап
аз защото си разделям етапите на развитие в поп-фолка, преди 2019 и след 2019. Така. От началото на новия етап 2019 имахме с Галин разговори за това, че все още нямам компетенция свързана с мастерирането на песните. И тогава, примерно, той държеше продукцията, която правим, да се дава на човек, който специално да прави само микс и мастер. Mm-hmm. За някои песни бях съгласен, за други не. В крайна сметка, хубавото е, че резултатите са много добри от работата, която аз съм направил като микс и от работата, която сме дали да бъде свършена от друг човек. Така че сме намерили баланс. Какво се случи в 2019, за да започнеш да ги разделиш? Да. Значи 2019 януари месец, една зимна вечер, ми бяха гости Галин и Горан. Колко драматично звучи. Такова се едно е 72 година, село Тъжа. Да, и вали някакъв сняг навън, страшна буря. Ами, спомням си всеки детайл, защото това за мен е съдбоносна среща. Да. Определено. И въпросната вечер Галин и Коран ми казаха, че започват да продуцират Лидия. Бяха подписали договор и вече имаха дуетна песен Лидия и Галин. И на тази песен те възложиха на мен да направя аранжимент. И реално погледнато с даването на старта, така да кажа, тогава моят творчески път пое в съвсем различна посока, за която не съм си представил. И благодарение на съвместната ни работа, в момента аз жена това, което жена и бера плодовете от труда си и имам здрава основа, върху която мога да градя и тепърва да се развивам все повече. Да. Със сигурност и много други хора са допринесли за това да се развия до степента, до която в момента съм стигнал. Интересен факт. Да кажа ли? Да. Края на 2018 година, в една зимна вечер, не си спомням датата, така. Не си спомням и часа, имах среща с Галин и Горан. Окей. В която среща получих предложение да бъда човека, който да бъде композитор на хората, които искат да продуцират те. Яко, супер. Да. Но това не се случи. Защото аз имах различна представа някакси за себе си. Тогава имах мотивацията, че аз ще продуцирам артисти, едва ли не, с които артисти по някакъв начин исках да ги съвместим, може би, нещата. Имахме такъв тип коментари. Но в последствие просто се размиха се нещата, защото аз съм човек, който много обичам свободата, разбираш ли? И не искам да трябва да работя евентуално в някаква ситуация за някаква песен, която се появява примерно от някъде. Примерно ти казвам. И да допуснем някакъв вариант, че на мен няма да ми допадне тая идея и че трябва да го направя, защото договорката е договорка. Визираш и това като е артист. важно. Да, и е важно да бъдеш сериозен. Да. И заради това си казах, че когато поемаш нещо, това е отговорност. Ти трябва да си зверски сериозен от нея. И заради това всеки си поема тази връзка своя път. Ти нося нещо, което искам да ти подаря. Мали. Мисля, че няма да се види, няма да е реклама. Това е капачка от шише с вода. Така. Един от най-близките ми хора, Йордан Ботев, в самото начало на моите амбиции да бъда композитор в поп-фолка, неговите съвети бяха многобройни. Mm-hmm. Понеже той е текстописец от много години, работеше в една музикална компания, има редица хитове и реално погледнато опита, който е натрупал, му е дал много, много различни гледни точки. И запознавайки се покрай една песен, която трябваше той да напише текста, тогава той видя в мене голям пламък за това да се развивам в поп-фолка, да правя парчета, да ставам популярен в тия среди. Не за масовата аудитория, а измежду изпълнителите. И благодарение до голяма степен на неговите съвети, разбира се и на това, което аз съм приел
Защото всеки може да дава съвети, но най-ключовото е това, което ти ще приемеш, това, което ти ще одобриш и ще приложиш. Не само да ти бъде майндсет, но да ти бъде и приложено на действие. Тази капачка е най-обикновена капачка. Така. Но е символ на капачката вода, която той ми даде в пустинята. Това е велико. Да. Това е велико. Да. Всеки в своя старт е в пустиня. Всеки не може да намери правилния път все още. Всеки е на последни издихания. Да се откажеш, обаче си такъв, ще стискам. Mm-hmm. Неговата капачка с вода мен ме задържа. Mm-hmm. Целеустремен, амбициран, нахъсан и искам да ти подаря точно тая капачка, за да не забравяш хората, които са ти помагали през годините и хората, на които благодарение на тях можеш днес да си в студиото, в което си, да правиш това, което обичаш и да се чувстваш щастлив. Да, абсолютно така. Благодаря ти много. Ще си я пазя. Къде да си я сложа? Тук някъде ще си я сложа, дано да не... Където решиш. Да. Благодаря ти много. Оценявам я. Много е важно. Винаги съм бил така с идеята, че не бива човек да забравя какво се е случило по пътя му. Не бива човек да забравя кой му е помогнал, с какво му е помогнал и така нататък. Имал самочувствието, че не съм от хората, които забравят, но пък имал самочувствието да кажа, че за съжаление много хора са забравили. И аз какво съм направил с тях. Тяхна работа. Да. Тези неща много дълго време бяха някакво страдание за мен. Това нещо ме дърпаше много назад. Да страдам по някакви стари работи, да ги мисля какви са хората, защо аз толкова много направих за този човек, защо той така примерно постъпи към мене, защо е толкова несправедливо и така нататък. В общи линии човек трябва да си затвори очите и да гледа, и да продължава напред, да не се обръща назад, да не гледа назад, защото тия неща, колкото и да е клиширано... Хубаво си отваряш очите. Да. Баш за затворени очи. Не, затваряш очите за старите работи. Отваряш си очите напред вече и продължаваш, защото губейки време в някакви стари страдания, няма смисъл, ти няма... 100% няма да стигнеш напред. Ако направиш крачката да тръгнеш, да вървиш напред, само факта, че си направил една крачка, прави възможността с по-висок процент да се случи. По-висока успеваемост. Абсолютно. И да, сега няма какво да се лъжем. В бранша има хора, които са неблагодарни, които са постъпвали лошо с нас, които еди си какво. И ние със сигурност също сме оставили лошо впечатление и лош горчив вкус в някои хора и така нататък. Извинявай, ще те прекъсвам. Но... Неблагодарни. Но точно същите, които са неблагодарни, заплащали ли са си за труда ти? Относително е. В началото не всеки си плаща за труда ти. Обичат да злоупотребяват за това. С това. Окей. Не ти ли се е случвало? Случвало се, но в последствие изказваш това, което трябва, изговарят се нещата, казваш си новите параметри на работа, новите условия и ако от срещата страна се съгласи, работите. Искаш ако да кажеш, че винаги се връщат. Това ли искаш да кажеш? Не винаги. Не мога да кажа, че винаги се връщат, но аз друго искам да кажа. Че за да считаш някого за неблагодарен, значи си търсил благодарност. Но ако той ти е платил за това, което си свършил, няма място за сърдене, няма място знаеш ли, не го гледам. Да, така е. По принцип така звучи първоначално, че аз съм очаквал някой да ми направи някакво ево или нещо такова. Знаеш ли, едно обикновено благодаря, понякога е достатъчно да накара човек да се почувства по-добре. Някакси да го мотивира да направи следващата стъпка. Да го мотивира да бъде по-вдъхновен за този човек. Примерно да му предложи някаква още по-яка идея от това, което примерно сте направили. Разделяш клиентите. По-такъв. Сега ние сме хора на емоциите. Да, факт. Така е. Човек, аз наистина съм така, често ти казвам. Правя каквото искам. Ти виждаш, в момента правя подкаст. Аз не съм... Ти като си направил подкаст, как се казва? На маса. Как?
На маса. Къде е масата? Къде е масата? Вдясно. Кой я вижда? Това е метафора за масата. Нашия разговор е на маса. Аз ти предложих едно винце да ти сипя. Ти отказа. Ма няма нужда. Ти някакви ефтини вина ще ми предлагаш. Ефтини вина. С захар. Да не съм напътела долното джука. Ефтини вина. Знам ли? Това е, щом това е маса. Това ми беше мисълта. Да, ще трябва да се задоволиш с нея. Другия път ще ти донеса специално за тебе. Като ми гостуваш следващия път, една голяма маса ще изтупам отпред да си голяма, но поне да се чувстваме на маса. Да, това ми беше мисълта, че много е важно. Аз съм на този принцип, така работят нещата в моя личен живот. Че човек трябва да прави това, което му идва отвътре. Това, което му доставя удоволствие. И пак казвам, нищо не е на всяка цена. Казваш, ти разделяш хората. Нормално е. Разделяме ги. Който казва, че не ги разделя, е лъжец. Защото наистина един човек те зарежда с една емоция, друг човек те зарежда с друга емоция. Човек не те зарежда с никаква емоция. Обаче ти имаш избора дали да го поемеш този проект и дали да не го поемеш този проект. Някои проекти стават по-трудно, по-кратко време. Ти отнема, примерно, да се концентрираш, да ти дойдат идеите, да ти дойде музата. Само факта, че вътрешно в някаква ситуация за някои хора не идват толкова лесно идеи, колкото за други хора, с които за 30 минути правите песен. Само това само по себе си означава, че ние разделяме хората. Нормално е. Няма как. Ние сме живи същества, не сме AI все още. Така е. Елон Мъск, действай. Действай. Очакваме. Да не е нещо много скъпо. Че е излишна инвестиция. Ние ще се справим без това, ама да видим какво. Относно разделението, аз честно казано, единственото групиране, което правя, аз не мога да нарека разделение. Разделение. По-скоро е групиране. Има различни видове изпълнители. Тоест, един вид изпълнители, които са всяка вечер по нощите заведения на работа. Има и такива, които за 10 години са имали 3 участия. Да. Има и такива пък, които са в съдбарската среда, които също са популярни. Колкото е популярен хикс изпълнител от поп-фолка, толкова примерно е популярен и този от съдбарската среда. Има аналог. Абсолютен. Единственото разделение, което правя е това. Да. Когато ми звънне някой от, да речем, от групата с 3 участия за 10 години, тогава изговаряме нещата по малко по-различен начин. Защото за един автор е важно това, което направи, това, което напише, да стигне до максимален брой хора. Да види бял свят по релевантен начин. Като цяло и самите изпълнители имат съвсем различен изграден стил. И само факта, че ние трябва да вникнем в този стил и да се водим до някаква степен по него, това също под някаква степен ги разделя. Пак имам различно мнение по въпроса, защото аз не мога да определя даден стил за мой. Не мога да определя даден стил за стил, в който съм най-силен. Между другото, скоба отварям, благодарение на съвместната ми работа с Васко Иванов Декстър, този уникален човек и извънземен битмейкър. Благодарение на съвместната ни работа преди години, аз бях развит в различни стилове, различни жанрове, защото естеството на работа беше продукционна музика, не за песни, не за реализация, нали, по лейбъли и така нататък. Музика за игри. И реално погледнато, неговите задачи всеки път бяха в различна стилистика. Веднъж трябва да направиш инструментал от 3 минути, който трябва да звучи в китайски стил. Не знам как се нарича, но китайско звучение. Примерно, да. Веднъж правиш африканско звучение. Веднъж правиш някакво джаз, свинг. След това правиш денс, след това правиш трап, след това правиш най-разнообразни стилове. И реално погледнато, много преди да започна да правя поп-фолк, изобщо да имам такива намерения, правех това. Това ми бяха, между другото, първите изкарани пари. Реално, чрез тази дейност, аз изкарвах някакви скромни пари, на които помагах и на семейството си. Успявах и аз да си задоволявам някакви нужди. И благодарение на тези пари
често се е случвало да имаме хляб на масата. Ако не беше точно тази дейност, неговите, как да кажа, ако не беше работа, която ми възлагаше, щеше да е много по-сложно на семейството ми и на самия мен. А така, хем ми е интересно, хем преоткривам някакви нови неща. Те първа се сблъсках с VST-тата, те първа разучавах някакви технически неща. И паралелно с това припечелваше някой друг лев. Да. Някой ще каже само, сигурно ти е дал някакви смешни пари. Няма значение какви пари. Благодарение на тия пари ние сме изкарвали... Ние сме изкарвали седмици. Това е било старт. Да, това е било старт. И ти реално, да, от една страна трябва да си благодарен на този човек, пак се връщаме на тази тема. Той е малко сърдит. От друга страна, реално погледнато, аз го обичам. Той е видял някакви качества в тебе, които си ти, които ти самия притежаваш. Ти ако не ги притежаваше, той да иска да ти помогне, не мога да ти помогне. Така е. Реално. И също сещам да вмъкна това, че човек получава шансове понякога в правилното време и на правилното място. Въпросът е вече личния избор тогава дали ще се използва. Да. Дали ще вземеш решение, което да ти обърне хода. Добре, мислил ли си да правиш други неща? Като например? Някакви други влечения. Имал ли си, освен композирането? Като дете, между другото, много ми беше интересно да обработвам снимки. Такива снимки на хора и аз им слагам филтри, някакви надписи, правих някакви колажи. Беше ми много интересно. Такъв честит понеделник с чаша топло кафе в ръка. Точно така. Щастлив уикенд. Нали? Всъщност, търсейки такива програми, дори монтирането на видеа също ми е интересна дейност. Търся си монтажист, между другото. Реално погледнато, мога да идвам да припечелвам някой друг лев. Никога не се излиша така парички настрани. Човек да има. Добре, супер, ще го имам предвид. Да, от едно място не мога да се разчита само. Ето, в България ти знаеш какви пари взимам. Да. През това време можете да се абонирате за канала, между другото можете да харесате това видео и да го пратите на своите приятели. Точно така. Исках да кажа... Какво исках да кажа? Също си към видеа да обработваш си. И благодарение на търсенето на поредната програма, която не мога да кракна, попадах на някакъв бъндъл, в който по някаква неясна за мен причина беше Mixcraft. Това е... Ти знаеш ли? Да. Така. Това беше програмата, която ми дойде като бонус, в смисъл като подарък. Нито съм търсил такъв софтуер, нито нищо. Аз си знаех Fruity Loops. Цъках някакви неща горе-долу, на пиано рола си нареждах неща. Човек, хората, по принцип се води, че FL е за аматьорите. Леле, човек, аз направо влизам в FL и не мога да разбера какво се случва, искам да се самоубия. За аматьори по друга линия, не зависи от сложността на програмата, по-скоро хората, които са го казали, визират друго. Да, в рамките на шегата го казвам. На Mixcraft се сблъсках за първи път с как се казва, musical typing на клавиатурата, на пианото, на компютъра да свириш. И това за мен беше някакво уникално нещо. Аз мечтаях да намеря такава програма, но не търсих, не знаех какво да напиша. Аз знам Cubase, знам Fruity Loops. Cubase, никакъв шанс да инсталирам на компютър с 1 гигабайт RAM. Няма как да стане. Такъв заглавие Деян Седнов, най-добър съм в свирането на клавиатура. Аз в Инстаграм имам едно видео как свира там просто велико е. Така, за майтап. И какво? За 5 път те прекъснах, прости ми. Няма проблеми. Това означава, че много имаш да кажеш, а премълчаваш, вероятно. Така. Не съм от мълчащите, но... Потаен си. Трябва да се науча. Да си мълча. За Mixcraft, както да е, няма значение, приключваме тази тема. Стиловете. Аз не определям един стил за мой или пък като правя песен за... Няма да споменавам изпълнители. За хикс изпълнител мъж, стилът ще бъде този. Аз този стил трябва да го разуча, за да знам как се прави. Не. Достатъчно да чуеш 2-3 песни и най-малкото, което е стиловете, в които често се правят песните в България, те са масови. Често слушаме всякакви песни, сходно звучащи с това, което ние правим. Нали?
И реално погледнато бих казал, че балканското звучене е едно общо звучене, което вече в различните държави има разновидности. Да. По един начин е в Сърбия, по друг начин е в Македония, по друг начин е в Румъния. И в Гърция пък още по-различно. Така че в България може би сме комбинативни, защото можеш да намериш индивидуално за всяка друга държава в звученето, но в България сме смесица. Да. Буквално... Виж, това си говорих скоро с един наш колега. Той каза, едно време, примерно преди 10-12 години, имахме свободата да правим абсолютно всякакъв стил. Тоест, чалгата не беше само типичното кат, а беше, примерно, имаше хип-хоп в чалгата, примерно стил Дявола ме кара, сам изникна. R&B поп. Да, хаус и така нататък. Всякакъв такъв. Всичко това влизаше в поп-фолка. Сега, в момента, когато се представя такъв тип малко различно от типичното поп-фолк звучене, сякаш хората го приемат леко се дърпат настрани. Трябва, може би, да го представи някой с така голямо име, да кажем, за да успеят да го възприемат качествено, защото ако един изпълнител, примерно, не е на нивото на Галена, да речем, на Ази и така нататък, хората, които имат силата да налагат стилове, хората няма да го вземат на сериозно това нещо. По-скоро ще го възприемат като смел експеримент или като жалък опит, така да го кажем. Тя тема е болна. Определено, защото ние като автори се налага всеки път, стартирайки нов проект, да се чудим как да направим песента да е актуално звучаща, но пък да не е същата като предната, която сме работили преди 2 часа или вчера, или която е излезнала преди 10 минути. Няма значение. Реално е доста сложна задачата на аранжорите, на композиторите в днешно време, именно поради тази причина. Много могат да са предпоставките, дали диджеите са причина, дали просто аудиторията е по-ограничена от преди, защото преди се оценява ой, тигре, ой, тигре в момента, който е топ хит и 2 очи разплакани. Да. Просто е имало, как да кажа, една култура и аудиторията, която е можела да оцени едното и другото. Да. А в момента това е малко по-трудно да се случи. Виж, хората реално не са кой знае колко различни. Тези, които сме слушали преди 10-12 години, Дявола ме кара или ой, тигре, или пък някаква супер готина балада, да речем, или говорите за тези различните стилове, реално ние сме същите хора. Просто сме малко по-пораснали. Но не сме масовия потребител. Масовия потребител в момента е в TikTok. Масовия потребител в момента превръща лайв кючек в хит. Да. И като отидеш в научно заведение, въртят лайв кючека. Не въртят това, което ние правим по цели седмици, месеци, години, понякога. Да, ние слушаме микси мастерите как звучат в кола, на телевизор. Да. Това да е по-силно, пък ревърба толкова, пък онова толкова. И накрая гърми... Take me избери, take me избери. Тук щото не ми се чува. Да, тук не ми се чува. Всякакви такива детайли... Изял си ми фразата деяне. Застъпват се. Там нещо не ми завършва и краткото. Всякакви неща. И накрая, какво става? От TikTok гръмват нещата, които диджеите започват да въртят. Кажи ми, какво е нашето решение в такъв случай? Нашето решение е да сме адаптивни. Да правим ги на лайв неща. Замисли се, последните най-нашумели песни не ти ли звучат като от Rhythm Box? Те не са. Чуваме продукцията, чуваме това, че има вложено, има съдържание, но си е Rhythm Box. Да, бе. Реално погледнато се адаптираме, за да вървим напред. Колко е напред, не се знае. Дали гребем с лодката, докато е вързана, не сме сигурни. То може и да гребем с лодката към един водопад, който, например, е кафяв. Още по-хубаво. Само да е поне 35-40 градуса. Ще се усети хубаво. Разбираш, да не е зимно време. Да не е декемврийска нощ 2018. Разбираш? Или януарска 2019. Да. Така че адаптивността. За мен адаптивността е, може би,
най-важно качество и винаги съм работил над това. Защото още от самото начало, като имах намерение да правя по-фолк, инструментали, песни, няма значение, аз слушах какво върви в момента. Примерно 2014 година Отско, Николай Пашев, Даниел Ганев, малекви хитове, Велислав Драганински, много яки неща изкарваха и реално със сигурност изпускаме някои. Да. Не е умишлено, но... Калин Димитров. Точно така. На Галена едни от най-яките парчета. И на Глория много яки парчета. И на Глория също, да. И реално погледнато се опитвах да изградя някаква моя си представа какво в момента върви, за да се развивам в посоката, която върви течението на по-фолка. Да. Към тогавашния момент. След което се промени малко звучението, стана малко по R&B, Мумбатон, Денсхол с навлизането на мегостта, на този тип парчета на Галин. Като едно от тях, всъщност 112 ни е първи проект с Галин. 2018 мисля, че беше реализирано. И реално винаги съм се стремял да съм в час. Разбира се, в някакъв момент бих опитал да наложа стил, който примерно аз си изграждам и е според моето чуване, но знаейки, че е малка вероятността да види реализация, е загуба на време. Да. Но тук идва и това, пак се връщаме към същото, че може би пък не всичко е на всяка цена, човек. Не знам. Аз, примерно, това е разликата между мен и тебе. Да, знам колко човек трябва да бъде адаптивен. Човек трябва да е много адаптивен, за да оцелява в тази среда и да му случват нещата и да е продуктивен, да работи и да върви напред и нагоре. Обаче пак тази адаптивност си има някаква цена. Тоест има някаква граница. Защото, примерно, аз много мразя да правя неща, които правят другите. В смисъл, сега ще ти кажа какво имам предвид. Ако тръгна да правя, примерно някой идва с някаква идея, да речем с някакво канто. Обаче това звучи супер сходно, примерно с нещо. И то така иначе отива в такава посока, която е... В смисъл, ти като аранжимент нямаш много варианти. Толкова си е типичното, нямаш много варианти. И примерно сядам, тръгвам да го правя, не ми носи кеф да го направя. Аз го чувам, става, минава, ще стане, ще се получи, но не ме кефи. Не искам да го правя. И точно заради това предпочитам да си избирам, да си правя абсолютно всякакви неща, които на мен ми носят удоволствие, на мен ми носят свобода и да работя с хора, с които виждам, че имаме обща представа и обща гледна точка и заедно да сътворим нещо, което да го извадим на повърхността. Да. И точно заради това не съм толкова чак продуктивен, колкото преди това бях в някакъв момент. Защото наистина не ми е на всяка цена. Имам малко по-сякаш специфичен стил, от който усещам, че ми се налага да бягам, за да вървят нещата. Да вървят продажи. Успеваемостта. Да. Разбирам го това нещо. Мога да кажа, че за мен тази работа аз не я върша на всяка цена. Също. Аз се правя нещата, защото ми харесват. Защото всяко звено, свързано с създаването на една песен, мен ме влече, мен ми е интересно. Звукозапис, микс, изграждане на канто, изграждане на аранжимент. Реално погледнато, това е нещо много цветно, много колоритно и не усещаш как минава времето. Ти знаеш. Да. И в един момент, в който имаш и амбиция, защото амбицията не смятам, че е желанието на всяка цена. Амбицията по-скоро е да имаш поставена точка, цел, към която искаш да стигнеш. И оттам нататък вече следващата цел. Цел и по този начин да изкачиш своя връх. Защото много хора си сравняват върховете един с друг, а това е супер порещо. И е малко повърхностно. И твърде повърхностно и липса на капацитет. Защото няма как ти да си подготвен да изкачваш 3000-ници, примерно, а човек, който има зад гърба си сума ти тренировки, сума ти подготовка, изкачва 8000-ници и ти да искаш да изкачваш 8000-ници. То не е война, бе. Това не е борба. Това е човек.
свободата на нашата работа е нещо огромно. В смисъл, ти ако си човек, който е творец вътре в себе си, вероятно имаш интерес да правиш много неща. И това е, такъв е живота. В смисъл, ти трябва да изпиташ от всичко, трябва да усетиш от всичко, трябва да видиш, нали, не говоря пак, връщаме се към това. Не е за наркотици и такива, чисто такъв тип в неща. музикален аспект. Да, и не само в музикален. Примерно, ако ти се прави сега преди малко говорихме, ако се прави подкаст и те кефи да водиш такъв тип разговор, защото аз наистина това, примерно, го правя, защото ми носи огромно удоволствие на мене. Наистина. Има кефи много. И осъзнавам, че разделяйки се на 5 места, това важи при всеки един човек, разделяйки се на 5 места да правиш 5 различни неща, всичките куцат. Всичките не са на 100%. Ти си човек, ти не си робот, пак го казваме. Освен ако нямаш много стабилен екип, който да те отмества в някакви работи. Да, обаче ако от едно място възвръщаемостта ти е 25% примерно, от 4 места ти е 100%. Да. Така че е въпрос на гледна точка. Да, обаче пък замисли се. От 4 места няма как да ти е 100%. От 4 места може да ти е до към 60%. Докато ако наистина се напънеш на едното място да си безапелационно професионалист, тогава може да стане на 100%. И наистина го казвам го топ, защото правейки 5 неща, няма как на 100% да постигнеш. Добре, да се върнем към кое? Чакай сега, 1000 неща исках да те питам. Искам да те питам... Аз искам да те питам. Запомни си въпрос. Запомни си въпрос. Запомня го. Какво мислиш за това, че един артист, примерно, работи с теб, след което работи с друг, после работи с трети? Това причина ли е за сърдене? Причина ли е за конфликт? Винаги съм го мислил и страшно много съм го подкрепял, защото колкото един фризьор има дадено виждане как трябва да изглеждат някакви неща, или моден стилист, или нещо такова, всеки композитор има дадено звучене. В един момент имаш нужда от звученето на Деян, в друг момент имаш нужда от звученето на Ганев, в трети момент имаш нужда от моите сълзливи балади да ревеш и да си режеш вените, примерно да речем. Знаеш как бих го определил? Как? Всички ние имаме по една сергия. И ти на твоята сергия си сложил твоите продукти. Ти си скандален. Ама така е. Не бъди замисли се. Ние сме на битака. Абсолютно. Нали, не принизявам бранша като ниво. Въпросът е, че ние имаме сергии. Ти си сложил продуктите, които ти си изработил и така нататък. Да. Аз съм си сложил моите. Да. Друг колега си сложи от неговите си. И реално погледнато, един артист, когато огледа кой какво има, с какво разполага, той си преценява кое му е нужно в момента. От тебе ще вземе това, което му трябва в този момент. В този ден му се яде ягоди, ти имаш ягоди. Това е нашата задача. Аз имам, примерно, не знам, малини. Нали, това е идеята, всички да сме различни помежду си, за да може човек, като отиде при еди си кого, да получи съответния еди си кого. В България може би не сме супер различни, но пък сме различни сортове. Примерно, ако продаваме домати, ти имаш един сорт домати. Аз имам гергана. Друг има друг сорт домати. Не, гергана бяха краставици, извинявай. Да. Нямам идея, аз нямам плодове и зеленчуци, нямам идея какво. Сериозно. Гергана са краставици, той ви казва, аз нямам плодове. Не, изобщо го вмъквам като... Да. Такова. Да, реално на пазара сме и който прецени работи с нас, който не работи с друг. Реално погледнато не трябва да се сърдим, защото с един артист си разговаряхме скоро от женски пол и ми обяснява, аз тук се правя това парче с тебе, ама толкова ми е гузно към колегата ти, нали, с когото толкова години работя, ама той не ми се сърди. И аз викам, чакай, защо трябва да се сърди? Каква е причината да се разсърди при положение, че толкова много години работите, толкова много хитове сте изкарали? Сега ще изкараш една песен от мен, голяма работа. Дай Боже да е успешна. Да. Но това не му променя на него хода на действия. Утре няма се чуди как спъти толкова. В смисъл няма значение това. Да. Реално ние предлагаме творчество
продукция, който има нужда от нея. Даже би ги съветвал артистите да са абсолютно безапелационни в това нещо, в избора на екип, с когото работят, защото като работиш постоянно само с един човек, малко или много нещата започват да се припокриват. Със сигурност го мисля. Много често се случва, човек. Много често се случва. Даже бих казал в 85% от случаите, когато, примерно, правиш 10 песни една след друга от един и същи композитор, започват, няма как. Започва да се препокриват нещата. Все пак намесата причинява тези сходства. Защото един артист, ако остави аранжора да си свърши работа, както той смята за добре, всяка песен ще е различна. Няма да има това препокриване в дискотеката, диджея навързал 15 песни, те звучат като сплет, като микс, като машъп. Те и хората това го казват вече, хората това нещо го виждат, започват да стават претенциозни и започват да четат кой прави долу нещата. Хем са претенциозни, хем като е нещо различно, не е като онова. Да. Какво правим? Така е, обаче започват да коментират, че всичко вече е еднакво. Започват да коментират, че няма разлика, не чуват разлика в парчетата помежду им. Просто различни имена ги пеят и така нататък. А същото време пък наистина отиваш в дискотеките и сега това всеки епизод го повтарям, в 1 часа почват кючеците. Реално. Да. Така е, защото има вълна. И тая вълна в момента обхваща такъв тип музика. Вероятно след няколко години пак ще се стартира цикъл от начало, пак супер модерни неща ще станат вайрал, нали, както споменах, Мегуста 112, на Египет Фараона, примерно, и редица други песни на артисти, които също са изкарвали, нали, модерни, различни за времето си проекти. Така, това нещо... Тази вълна ме кефеше. Мен ме кефеше да работя за такъв тип парчета. Страхотно. Беше много яко. Страхотно. Но с такива парчета изпълнителите как да ходят по частни партита и как да ходят в, примерно, ресторанти. Тогава как ходиха? Тогава ходеха, но пееха, примерно, стари песни. Пееха песни, които са подходящи за кръчма. Ти знаеш ли какво ми се случи? Няма да я споменавам, защото ми е приятелка и е много сладка. Една от така изпълнителките, които са останали до ден днешен, си има сериозни ретрохитове, наистина много, много сериозни ретрохитове. В Варна съм в театро и тя излиза с, примерно, най-новото си парче да го представи. Хората никой никак не реагира, никой нищо. Втора песен от новите й парчета, никой нищо, човек. Хората никак, нищо, бе. И казва на озвучителя си, дай, пусни да изпеем една, няма да кажа коя песен, много автентична ретро-фолк песен. И хората направо, почнаха да се кланят, да си дават на здраве, да поудяха, побъркаха се. И тя ги запука с ретро парчета. И по едно време в средата на вечерта, защото те не са 20 парчета да напълниш участие, те са 4-5 такива автентични хитове. И вика, добре бе, моля ви се, дайте ми възможността да си изпее новите песечки. Нали съм си ги плащал? Какви съм ми правила? Ти представяш си изпълнител да стигне до това да се помоли на хората да изтърпят новите песни. Това е тежестта на старите хитове. Това е интересна. Това е вълната, между другото, която е в момента. Ретро-хитовете са истинската вълна, която е в момента. Възможно. Такова усещане ми носи. Възможно, да, и покрай кючеците така. Но тя става по естествен път, защото има изпълнители, които опитват се да си правят нови варианти на старите песни, но не става така. Има успешни примери. Да, но трябва да стане по естествен начин. Виж Съджена какво стана. Съджена какъв гръм. Ето това TikTok го направи. В смисъл, ето виж, че TikTok може да прави хитове и яки неща. Така е, но пак опира до това аудиторията в момента на каква възраст е. Лично моето мнение е, че много по-малките от нас се преоткриват в тази песен. И затова я превърнаха в глобален хит. Защото за първи път се целуват, за първи път се разделят, за първи път им се случват тия любовни, нали, драми. И те се преоткрият в този текст. Как да се преоткрият в по-забавно, нали,
тематично изградена песен. Това е. Да. Ние, примерно, в момента на тази възраст, на която сме, аз мисля, че сме и набори. Аз съм 9-8. Аз също. Така. Така че, да, ти си по-голям от мен, може би месец и нещо. 2. Аз съм март. 7. Не, аз съм декември. В края на 98. В края на 98. Значи съм ти батко. Да. Ти за това каза големия Диана Савов. Страхотно, с няколко месеца. Колко голям? Да. 1,76-7. Няма значение. Няма плюс-минус. Плюс-минус. 1-2 децибела. Да. Ние, примерно, се кефим в момента на песни, които носят друго настроение, защото, примерно, сме в етап, в който се развиваме, постигаме някакви цели, случват ни се някакви човек, в някакъв момент неща. си казвам, аз ли съм увреден? В смисъл, примерно с Биляна се събираме и си казваме, ние, в нас ли е проблема, че ние не харесваме кючеци, примерно. В нас ли е проблема, че се кефим, примерно, на някакви по-стилни неща, така да ги кажа. Просто сте в друг етап. Това е. Не слушате кючек за първи път. Има ли, докато децата преоткриват кючеците в момента като някаква нова музика. Те преди това са слушали Лека ножица. Така е. И сега преоткриват. Абсолютно. И сега преоткриват този стил. Има ли от това според тебе, че нещата, които стават хитове в момента, не са песните, които стават хитове, а сензацията, която се крие за дадена песен. Имиджа, който носи даден изпълнител. Не. И песента е продуктът, който успява да представя чрез имиджа. Категорично не. Това е до голяма степен заради самата тематика на песните. Нали, визираме тези, които са гръмнали, ясно кои са. В близките година-две. Нали така? Да. Тематиките, които са направени песните като стил и като текст. А изпълнението вече, то също е много важно. Също мога да споделя един разговор с топ изпълнител, който е страшно нашумял в момента. И му обяснявах, че каквато и мелодия да изпее с неговия глас, тя ще звучи мега брутално. Да, има такива хора. И му дадох пример с това, че един манекен или някакъв човек, просто обикновен, когато е готин генетично, когато физиката му е 10 от 10 и просто няма крива черта, да се вика на лицето, когато и дреха да облече, той ще е привлекателен, ще е як. Разбираш? И най-скъсаната дреха, най-кошарската дреха да облече, пак ще е готин. Това пример дадох с това, че гласа е много важен. Да. Артиста, който изпълнява песента. Но не е задължително артиста да е с някакъв бекграунд от близките години. Ние и двамата познаваме много пеещи хора и много пеещи артисти, на които не се обръща внимание. Тук така пък е. мога и да... Хем съм съгласен с тебе, хем пък не съм много съгласен. Но целиш вълната. Това е адаптивността. От много пеещите изпълнители, които познаваме, искат да пеят само балади. Искат да пеят стойностни съдържателни песни. А в дискотеката... Да, ма искат и участия. Именно. Как да имат участие, като без кючек няма да стане. В момента статуквото е такова. Нямаш ли кючек, малко трудно ще се получи. Освен ако не си име с голям бекграунд и с много наслояване през годините. Меди направи 5-6 балади, които си станаха може да си позволи. Да. Може да си позволи, защото преди това също много комерциални песни пусна. Но пък да, той направи Обичам те ти мене, което пък си гръмна доста сериозно. Но пък ето тази песен аз не я определям като кючек. На мен тя ми стои стилно. Не ми стои... Издържана, да. Не ми стои като други песни. Определено е издържана и много добре представена в търговски вид. Много. Има и много други такива песни излезнали през последните 1-2 години, които дори не са мои, аз им се кефя и ги слушам и в дискотека си избухвам на тях. Добре, какво е? Ти работиш с Галена, с Азис работиш, наскоро работихте, нали? Да. 2 пъти или 3 пъти? Колко пъти работихте? Проектите, ако ги броим, те са повече от 3-4 най-вероятно. Първо Пистолет, Меди Азис, след което Азис, Диджей Дамян, след което Азис, Антонио Галена. Пистолет твой ли? Да.
Браво. Музиката е на Николай Гурманов и Меди, аранжиментът е мой. Сериозно ли бе? Браво. Да. Супер. След което Азис и Лидия. Реално 4 Поздравявам проекта за пистолетите, поздравявам много. Верно. Да, защото много ми харесва. Аз Благодаря. не съм гледал, просто не съм обърнал внимание. Поздравявам те, Благодаря. браво. Това беше доста интересен процес като цяло, защото тази песен, примерно, е работена около година и нещо. Лайф ли сте свирили барабани? Не. Барабани. Човек звучат мега рил. Много рил. Въпрос на свирене и на Да. структуриране, защото много зависи. Мгм. Ти да имаш супер качественото вести. Да. Аз като малък съм свирил, между другото, на барабани. Доста време във въпросната църква, с която по-рано говорех. Замествах барабанист. И реално там придобих практика доста и това ми разви така усета. И добре, какво ти донесе, примерно, работата с Азис конкретно, да речем? Много положителни емоции. Донесе ми супер такова настроение и стимул да се развивам. Защото с такъв тип изпълнители работният процес не трае дълго. Конкретно, ако говорим за Азис, той повече от час не обича да стои в студио. И реално погледнато, каквото направим за този един час, това е. Това е перманентно, това остава. То няма нужда да се пресписва, то няма нужда да се сменя, да се коригира. Реално погледнато, допира до такива изпълнители ти дава сметка да разбереш, че техниката, която имаш, има нужда от такива гласове. За да усетиш потенциала на устройствата, които ползваш. Микрофон, преамп, мастеринг устройства, без значение. Студио монитори, ако щеш. Просто тогава се наслаждаваш на това, в което си инвестирал и се амбицираш да инвестираш още. Да. Защото си струва. В такива моменти оценяваш всичко, което си направил сам за себе си. Наистина, защото мога да допълня, че за мен е огромно признание, огромна отговорност такъв тип изпълнители да ми се доверяват за песните си и ме нахъсва все повече това нещо. Да се развивам и да правя нещата все по-добре. Това исках да ти кажа. От една страна, да си благодарен на хората, които по някакъв начин са ти подали ръка, да, абсолютно да. Но ти, ако не беше работил, това нямаше да се случи. Определено труда е основа. Без трудолюбие и без постоянство, без позитивизъм няма как да успееш. Трябва да си работохолик, ако искаш да постигнеш резултати в тази сфера. Може да не си композитор, може да не си автор на музика. Изобщо, ако искаш да се развиваш всъщност, в който и да е бранш, ти трябва да си отдаден на това нещо, особено в етапа, в който трябва да се докажеш, в етапа, в който трябва да изградиш основа. А има ли артист, с който ти е най-приятно, така да го кажем, да работиш, с който най-лесно ти се получават нещата, ти идва от ръки, с който най-си вайбвате, така да го кажем? Определено това е Галин. С него начинът ни на работа от ден едно до сега е еднакво приятен, еднакво ефективен, еднакво продуктивен и ние не е нужно да уточняваме кой какво трябва да направи. Просто се събираме, аз знам какво трябва да направя, той знае какво трябва да направи и нещата се случват буквално по мет и масло, както се казва. Изградихме с него някакъв усет, който за съжаление не мога да усетя в други артисти. Признавам си. С така няколко артисти ми е откровено сложно да работя, защото са свикнали по друг начин. Имат нужда от адаптиране. Как те разбирам. Сеш ли се? Да. Даже си спомням за конкретни... Да, докато дисциплината, която има Галин, между другото, страшно много допринася за това процеса да е много, много на ниво. И се опитвам това да го прилагам и с други артисти, и с някой се получава. Има ли го това? Дуети? Само да допълня, че не е единствения изпълнител, с когото ми е супер приятно да работя. Разбира се и с много други... как се застрахова? Не се застраховам. Реално погледнато
артистите, които са с гласове, които сигурно са на ангели, с тях е супер приятно. Да, така. Дори тогава не гледаш часа. Тогава не ти пукаш се реализира ли това. Просто емоцията, която преминава през тебе. Някакси вайба, който се получава. Да, и само факта, че не ти се налага да прилагаш художествените си способности е уникално. Зависи след трета-четвърта чаша. Окей. Има ли хора, с които пък изобщо не ти е приятно да работиш и даже би отказал? Веднага ти казвам. Хората, които нямат финансова дисциплина. Това си го измислих току-що. Като определение финансова дисциплина. Да, даже прозвуча мъдър. Да. Между другото, аз съм мъдър човек в просто тяло. За някакъв абсолютен парадокс. Ето второ заглавие. Дея да седна в 2 точки, аз съм мъдър човек в просто тяло. Така, аз съм старец в младо тяло, по-скоро. Как те разбирам. За изпълнителите, с които не ми е особено приятно, тези, които все едно трябва да ги ръчкаш постоянно, какво става? Да. Така, капаро, това, онова, нали? Чисто финансовия въпрос куца. А когато куца това, автоматично куца и всичко останало, защото в крайна сметка ние, които се занимаваме с тази работа, инвестираме и имаме нужда от възвръщаемост и от печалба. Отделяме от времето си, не се срещаме с любимите си хора, за да сме в студиото в същия момент, за да работим с еди кой си. Да. И в същия момент виждаш от срещната страна, че си играе с времето. Няма никакво значение. Живота е пред него, а всъщност живота е много кратък и тече с убийствено висока скорост. Така че този тип изпълнители, които не се отнасят добре финансово, не са ми особено приятни. Можем да го... Сега звуча като някакъв алчен човек, дето... Аз разбирам какво искаш да кажеш, че то е едно голямо звено, което можем да го сложим в една голяма графа уважение. И не само, уважението е главно, наистина, но да цениш времето си. Това е, може би, в основата на работа. Да, защото това е същото, като примерно да ти закъсняват с по 3 часа, после да стоите примерно до 6-7 часа сутринта в някакъв не особено продуктивен процес, защото има и такива хора, които работят по такъв начин. Обаче ние пък сме хора и ти реално, ако си работил от 8 часа сутринта и да стоиш до следващата сутрин в 8 часа сутринта, той човека не го интересува, защото той пък си спи до 7-8 часа вечерта. Абсолютно единствената задача е да дойде до студиото, примерно. Да, но нали, всички сме хора, трябва да има малко съображения и от двете страни. Ето такъв тип компромиси, според мен не трябва да се допускат. Да. Защото тръгнали така, вече, както се казва, се качат на главата и става сложно. Абсолютно. За огромно щастие, при мен този тип изпълнители не са повече от 2, със сигурност 3, нещо такова. Всички останали, с които работя, сме изградили някаква схема. Знаем, като стартираме нещо, какво следва, нали, чисто финансово. Да. Знаем, като трябва да се финализира останалата част, кога трябва да се даде. И дори масово не ми се налага да ръчкам за пари, нали, хората, с които работя, да ги подсещам едва ли. Да. Случват се нещата страхотно. Просто има такива изключения, които са леко... Има ли го това нещо, дуети да се правят по-трудно, чисто като процеса? Като създаване на песента? Не. Самия работен процес да е по-труден, отколкото индивидуалните песни. Относително е. Много зависи какъв е дуета, много зависи между кого е. Между кои артисти. Защото аз имам опит с една случка имам от миналата година с дует, който бяхме отделили доста време. Първоначално не беше планирано да бъде дует. Доста време работихме по песента, след което като се реши, нали, между изпълнителите, че ще бъде съвместен проект, направихме промени, които видоизмениха песента. Ние сега направихме 2 песни през този период и накрая не се реализира втората. Разбираш? И реално погледнато това вероятно се случва и е нещо нормално, защото няма как човек с човек
гарантирано да си пасне енергийно и всячески. Така че има случаи, в които пък е много лесно. Буквално песен, която да речем е била на изпълнител и е била самостоятелна, буквално дни преди клипа решава да бъде дует. Идва дуетната половинка, решаваме дали трябва да е модулация или нещо да се промени в кантото, за да пасне, нали, на гласа. Записва си нещата, всичко точно. Така че относително не е еднакво всеки път. Виж какъв въпрос ще ти задам. Най-проспериращ изпълнител в твоите очи? Вау! В поп-фолка или като цяло България? То извън поп-фолка? Извън поп-фолка. Аз много харесвам, примерно, продукцията на Дара. Екимова, да. Аз и на двете Дари харесвам. Искрата е страхотен човек, много талантлив. Поздрави на Искрата, изпращаме специални. Просто продукцията, и на двете Дари също изпращаме поздрави. Чакай, че те ги споменахме, не изпратихме. Окей. Просто другата Дара не я познавам лично. Проспериращ изпълнител за мен е Дара Екимова извън поп-фолка. В поп-фолка е относително да назова проспериращ изпълнител дали е нов, млад проспериращ изпълнител или наложен. От наложените категорично това е Джордан. Да. Неговия прогрес последните година и половина-две, може и малко повече, просто е феномен. Да. Неговото е абсолютно рестартиране, бих казал, защото той изгражда нов имидж, в моите очи поне. С създаването на новия си канал, с песента, която първо пусна Малката беля. Той е нов артист. Той е нов човек. Млад изпълнител, проспериращ, най-проспериращ в твоите очи. В поп-фолка. Булкаш. В момента не мога да ти кажа. Трябва да се замисля кои са младите. Защото ми е каша в главата, работя с всякакви, от всякакво, как да кажа, естество, артисти. Да. Така че не съм аз човека, който може да ги определя тия неща. Просто пак казвам, че от младите, дори от момчетата, от момичетата, всеки се старае и дава максимум от себе си, за да се случат нещата. Тук имам един буркан. Значи, този буркан, сега няма да обяснявам колко е специален. Винаги обяснявам, че този буркан си носи някаква магия в себе си и винаги правилните въпроси попадат в правилния човек. Този буркан не са му сменени въпросите от миналия сезон на подкаста. Въпросът е, че напоследък магията му сякаш е поизчезнала. И ти ще имаш... Добре, тук падна един въпрос, но разбъркай си го, раздрузи си го хубаво, прави си го каквото си пожелаеш и си избери въпрос, на който да отговориш. Тук падна при мен един въпрос. Така. Взимам произволен, няма значение. Да, разбира се. И сега, ако пак е някой от тези въпроси, където вече сме снимали младене, просто ще се хвърля от подземието. Ако нямаш право на друго в празното си жилище, вилица или лъжица? Кое би избрал? Аз обичам да ям сърце. Така. По принцип, с лъжица някакси може да правиш повече неща, отколкото с вилицата. Защото вилицата, примерно, не може да гребеш супа или нещо такова, тя ще... Да. Някакси по-практично ми е лъжицата. Да, защото даже, примерно, ако имаш салата, примерно домати краставици, да речем... Да, може да си щупиш, се разцепиш. Ако е айсберг, не можеш да сърце, затова ти казвам. Да. Имаме тия инструменти. Да. Лъжица определено. Добре. Въпросът, който падна, ще го задам и него. Чудесно. Кого съжаляваш, че си изпуснал? Вау! Без уточнение. Както искаш. Както ти дойде отвътре. Доста дълбок въпрос. Дори трябва да помисля няколко секунди и през това време ще говоря някакви глупости. Ще пусне фонова музика. Много сериозно. Нали се ще тия зумнатите. Кого съжалявам, че съм изпуснал. Със сигурност има ситуации, в които съм изпускал изпълнител. Бавейки се
правейки демото му. И в един момент просто е минало толкова много време и няма смисъл да му го пращам. Но ако го погледнем малко по-насериозно, не е изгубил, изпуснал. Да. Съществува, продължава да е жив, просто е на друго място. Може би най-близки ми приятел от детството. От училище. С него някак си ми се отприщваше чувството за хумор. Чувствах се в такава емоционална среда, в която съм най-свободен, най-себе си. Примерно в домашна среда аз не се отпусках толкова и бях по-интровертен, по-затворен. Такъв ли си по принцип? Зодия Риби по принцип се водим такива, но за огромно щастие имам огнени знаци в наталната карта, които променят това. И не мога да се нарека затворен. Мога да се нарека мълчалив, тих, кротък и такъв просто наблюдаващ. Винаги си бил така. Работих върху това нещо. Със сигурност съм работил върху това да съм по-разсъдлив или да го наречем по-тежък, защото си давам сметка, че влизам в среда, в която ако не си тежък, един ден ще бъде късно да си придаваш важности. Така казано. Да. Въпросният съученик. Звучи мъдро. Въпросният съученик, с когото вече не сме толкова близки, мога да кажа, че съжалявам, че съм изтървал. Защото с него всяка секунда, всяка минута е смях. А нищо по-хубаво от това да си набавяме положителни емоции. И хора, които ни допринасят за това да си набавяме положителни емоции, губейки ги, губим много. Да, така е факт. А съжаляваш ли за нещо като цяло в живота си? Със сигурност. За много неща съжалявам. Но те не са свързани с някакви крайни, да речем, грешни решения или някакви последици, които да ми тежат, да не спа спокойно, да ми тежат на съвестта и така нататък. Просто съжалявам за това, че може би с хора от обкръжението ми станах по-открит в последствие, а не от самото начало. Съжалявам за това, че не съм правил добрини по-рано, толкова колкото в момента имам желанието да правя. Нали, това включва каквото сетиш, да нахраниш бездомен, да помогнеш на някой със съвет, свързан с нашата работа. Каквото сетиш. Определено за това... Да, правиш ли го? Това е интересно. Даваш ли съвети, свързани с нашата работа? Отчасти. Откровено отговарям отчасти тогава, когато видя наистина пламък в човека, който ме пита. Да. Ако видя наистина, че има потенциал и му трябва време, за да го развие и за да започне да постига резултати и успехи. А как си настроен като цяло към работата съвместна с други композитори, примерно? Трудно работя в екип. Това е така от много години. От малък, всъщност, с баща ми, като си свирим, като си пеем, не мога да се разберем, защото аз искам да се свиря акордите както си искам, но той ми се кара, не, това няма да е до мажор 7, това няма да е така, това няма да е така. И буквално е трудно. Дори в случаите, в които сме с автори, текстописци, хора, които примерно също някаква творческа дейност вършат в мое присъствие, просто нещо, което искам да кажа, го казвам и то примерно не се възприема както трябва и става една такава конфузна ситуация, не спомагаща за лекия процес. Така че от гледна точка на това, че мога да правя и сам това, което се изисква, със сигурност различния експириенс никога не е излишен. Мога да спомена, че през изминалата година работех с един артист, който от известно време прави така по-балканско звучащи проекти. Преди това си беше в хип-хопа. И много плавно премина в по-фолка. И работейки с него, аз виждам един
тотално различен експириенс, тотално различен подход на работа. Примерно, както съм свикнал с Галин, правя аналог, както съм свикнал с Галин, с въпросния изпълнител, тотално наобратно. Поздрави на въпросния изпълнител номер 1 е. Аз също. И много уважавам и го цени, и ако гледат подкаст, ще се сети кой е. Ма искам и той да дойде. Чудесно. Мисля, че... Мало отдавна сме се виждали, леле. Мисля, че ако го поканиш, да, ще дойде на драго сърце. И има много какво да разкаже. Да, със аз така мисля. Ами те много неща се случиха. Много неща се случиха. Да. И за това отбягвам колаборации, за това отбягвам да работя в екип, защото някакси може и да е ловска черта, защото асцендента ми е в... ти вярваш в тия скоро неща? Разбрах за часа си на раждане, реалния час. И видях, че асцендента ми е лъв и това ми отговаря на разни питанки през годините, защо имам такова... виж колко интересно. Ти си такъв самоанализиращ се човек. Аз анализирам всичко, не само себе си. Всичко. Браво. През годините се наложи да си изградя такава способност, за да мога да вирея, за да мога да съм в час с нещата. Скандалджия ли си? Не харесвам скандалите. Харесвам да си изкажа мнението, да си изкажа гледната точка. В повечето случаи смятам, че съм прав, което също е черта на друга зодия, обаче, на зодия Рак, защото луната ми е в Рак и споря, ама откат. Реално сега мога да споря, защо въпросите, примерно, са такива, не са свързани с астрономия. Примерно, разбираш. Ако искаш, ще го направя, бе. За всяко нещо мога да споря и да те убеждавам, че съм прав, разбираш. Но в същото време се вслушвам много, анализирам. Дори не е толкова от необходимост да ми говори от срещния много. Достатъчно ми е да му усетя енергията и да разбера на къде бие. А какво правиш в свободното си време? Какво според тебе, след това да кажеш, какво според теб трябва да прави един успешен човек в свободното си време? Успешен човек? Да. Не визираме в каква сфера. Първо кажи ти какво правиш, после кажи един успешен човек какво трябва да прави в... Старая се да си почивам на тихо. Така. Да си почивам на тихо. Дали просто ще седя и ще ровя нещо, ще чета, ще гледам, но да съм на тихо. Ушите да си почиват. Сигурно нищо ново не казвам. Всеки може да се досети по този начин да си рефрешва съзнанието, слуха. Но аз лично усещам, че когато го правя и когато си обръщам внимание сам на себе си, се чувствам много по-добре, по-продуктивен, по-в час. Много обичам да пуша и наргиле, това малко като такова, все едно въпросник. Сега обичаш ли това? Обичаш ли това? Да, също наргилето го вкарвам в графата лично време. Защото тогава не мисля за музика. У вас ли си пушиш? Или ходиш някъде? Правих си пандемията 2020, бях си купил наргиле и си правихме с моите приятели. Ти какво прави в пандемията? Това е интересно. Тук там е песни и наргилета всеки ден. Тогава преоткрихме една фирма за тютюни. Да. И се спуквахме и всеки ден. Тогава ли си направи студиото? Не. Кога беше? Реално го направих 2021, втората пандемия, защото те бяха две. Бяха отпушили за малко нещата. И зимата всъщност на 2020 търсех помещение и 2021 вече беше факт. Да. Ремонтирано, готово за работа. Изведнъж ли го направи или имаше някакво време, дето... Стана за 20 дни. Право. За 20 дни. Аз толкова и не се съсредоточавах върху изолация, върху някакви строги такива акустични решения. По-скоро исках да имам пространство, което да е различно от спалнята. Защото и в спалнята се получаваха добре нещата. Имаме немалко хитове с Alpha Music, немалко успешни проекти и с други изпълнители, но някак си изпитвах нуждата да премина на следващ етап. Ето още на заглавие. Хитовете на Alpha Music ги правих в спалнята. Буквално. Ги правихме в спалнята. Буквално. И Десита, Галин, буквално си на легалцето, лежат си, релаксът си и си действаме, разбираш. Това беше много такава интимна среда, много интересна обстановка се получаваше и това може би допринасяше за това песните да са и толкова естествени. Защото толкова мога, толкова правя, харесва им
всичко е супер. Това е много странен преход. Разбираш. Между другото, наистина и на мен ми се случи, след като смених да не работя вкъщи, да работя в студиото, имаше един преход, в който да си го почувствам това място и да в смисъл, от тогава наистина почнаха различни неща, по различен начин да чувам музиката и други неща да ми се случат. Това е много... Тогава обръщаш внимание вече на съвсем други детайли, по друг начин. А прави ли си го да си събереш техниката, да си я хванеш и да отидеш примерно някъде на някакво място да твориш, да си гледаш в някакъв филм? Само веднъж, тогава, когато направихме 112 с Галин. Аз все още си бях в Стара Загора и по стечение на обстоятелства преценихме, че ще е най-добре да си натоваря техниката в колата, да дойда до София за 2-3 дена. И тогава в едно от помещенията на Артур Надосян, за което съм му много благодарен, ми отстъпи за този период там да се сложа техниката и да работим с Галин. И реално погледнато направихме основата, кантото, песента на място. И това за мен беше като някакъв кемп, такъв различен, нали, на различно място твориш, не си в къщи, не си в до болка познатата среда, а си в тотално непозната такава. Това е много яко. И е много готино, наистина, но... Отварят и някакви други неща. Но на мен сега би ми било малко по-сложно да си пренеса техниката, защото съм свикнал да си работя директно през устройствата, които са ми хардуерните. Нормално. И така. Нормално, да. Моето рефрешване по-скоро е навън с наргиле, на тихо място. Тогава също се раждат идеи. А не си ходил на някакъв такъв творчески лагер специално за... Не съм и... Аз съм ходил в Лондон, бях ходил с 11 човека, бяхме от целия свят събрани. В едно имение, ама имение в най-истинския смисъл на думата човек. Беше брутално творчески ретрит и всеки казва някакви идеи, всеки влиза с някакъв, примерно, ноу-хау, с някакви tips and tricks, дето такъв. И примерно ти на какво работиш, аз работя на Ableton. Аз работя на Ableton, виж, знаеш това, тук и сяда и ти разцъква и ти си такъв мега шокиран, защото ти работиш на тази програма 7 години, примерно, а пък не знаеш нещо мега елементарно, сещаш се такива неща. И е много яко. И се родиха, между другото, много яки неща тогава, които си върват извън България. Много яко. Пробвай. Трябва да кажа, че съм избрал трудния път. Човек, пробвай да си отделиш от времето това, знаеш колко те освежава. Да отидеш на някакъв такъв кемп. Така, без никой, без нищо. Страхотно, но аз си структурирам времето много строго и много целенасочено. Определено, да, такова нещо би ми дало друго виждане, нали, върху нещата, но едва ли биха били приложими за това, което работя. Защото аз ще отида на кемп в Лондон, ще отида в Щатите на мастер-клас, на каквото щеш. Обаче те, това, което знаят, това, което са придобили като опит, няма общо с това, което ние правим в България и крайната точка, заради която го правим. Не, то по-скоро е интересното да, защото работейки само в една и съща среда, нали, малко или много си поставяме някакви рамки, без да искаме някакви ограничения. И в един момент, когато отидеш в някаква друга среда и видиш как хората реално не си поставят такива, то не е по техния стил. Ясно, че не е съпоставим с нашия, но начинът им на мислене е много интересен. Да, ти определяш примерно работата в едно и също студио като еднотипна среда, но аз мога да ти кажа пък, че различните артисти създават различната среда. Да, така е. За мен лично работата ежедневно в студиото е различна от вчера. Да. Разбираш? И това реално не ме кара да се чувствам в сива среда, която трябва нещо да отсветя. Ма знаеш ли, той човек не го усеща това. В смисъл, ти не го чувстваш като сива среда и като нещо, което ти е. Усещал съм нужда да бъда в присъствието на хора, които творят нещо, правят самото начало. Около 2012-13 година, в периода, в който правих игри, музика за игри. Тогава купнех да съм в присъствието на битмейкър, на композитор, на аранжор, каквото сетиш. Просто да видя подхода какъв е. Сега си самодостатъчен. Потрудих се да е така. Наистина. Много безсънни нощи съм прекарал за да е така. Това не е дошло, защото някой ми е дал съвет. Така ще направиш, това ще вземеш, онова ще правиш. Дори Йордан с капачката от пустинята, той чисто технически и творчески не ми е давал съвети сега направи това, защото това ще върви. Аз говоря за житейски съвети, за
философски възгледи, които на мен са ми отворили очите и са ми помогнали да поема в посока, която ме удовлетворява. Та, много безсънни нощи, много отсъствие от училище, много липса на време, прекарано с семейство, с приятели. Аз, примерно, единствената игра, която съм играл като дете е GTI, защото е на компютъра. Като затворя програмата, малко си играя, после пак отварям програмата, разбираш. Някакво жертвите, които съм си направил през годините, са свързани с много липси, които, примерно, едно нормално дете, то за него нещо... Нормално е. Всеки, който иска да бъде успешен в това, с което се занимава, нали, би трябвало да направи някакви жертви. Би трябвало, но ежедневно получавам реквести в Инстаграм. Здравей, кажи ми хубав софтуер за запис. Кажи ми хубаво такова за китари, за контакт. Пич, имаш интернет. Да. Напиши това, което на мен си ми го написал, ще излезе. В смисъл, няма да ти е трудно толкова, колкото смяташ. Да. Направи крачката. Не го осъзнават масово. Не си дават сметка, че никой не е длъжен да те насочва и да те хваща от едната децевика плочка и да те сложи на 9-та плочка. Това е лоша роля. Лоша услуга. Добре, дай им съвет. Финално дай един съвет на хората, които са в това положение, където ти пишат, където ти те питат такива неща, които очакват. Може би, така да го кажем, някакви неща да им кажеш на готово. Първо, да си изяснят музикалността. Да са наясно аджиба наистина адекватни ли са за това, което ще искат да работят или не. Защото аз също много харесвам Формула 1 и искам да съм състезател, ама страх ме е. Харесвам, имам страх, имам фобии, имам най-различни други неща. Да не изреждам да правя налог. Просто идеята е такава. Аз лично за себе си знаех от ден едно, че занимавайки се с такава музика в този бранш, аз влизам, знаейки капацитетът, с който разполагам. Аз се чувствам сигурен и спокоен, като дойде топ изпълнител да работим 2018, в случая Галин. Аз съм спокоен, защото той в момента, в който тръгне да пее, аз веднага ще хвана акорда, веднага ще наредя бита, веднага ще изградя това, което е необходимо. Защото знам с какво разполагам тук. Разбираш? Да. Масово смятат, че тази работа е повече техническа, разцъкваш, правиш някакви неща. Те акордите едни и същи, само ще сменяш синта, сменяш това, евентуално темпото, има игра с него 75, 95, 85, примерно. И лесно, то няма проблем. Ма не е така. Изобщо не е така. И просто трябва да си направят една ревизия. На каквато и възраст да са. На 15, на 20, на 25, на 10. Просто да се изяснят сами за себе си достатъчно музикални ли са, за да се занимават с това. Аз не мога да си пиша името грозно и да искам да стана художник. Няма как да стане. Да. Не става. Така същото е. Пише ми едно момче как да се науча да свиря по слух. Няма как да се научи да свириш по слух. То е същото като незрящ по рождение човек да иска да се научи да шофира. Няма как да стане. Да. Музикалният слух е различен от този нормалния, който всеки човек има. Музикалният слух е нещо, което е много по-специално, по-различно е. Ме са опитали въпроса. Как? Ще ме научиш ли да си разпознавам тоналностите на песните, да мога да си ги определям? Да, соло е зелен цвят. Готово. Вижда свети в зелено и това е. Ако видиш зелено, а микрофона светли в червено, значи си в си бемол. Край. Това е. Да довърша във връзка с това какво бих посъветвал тези, които желаят да се занимават с тази работа. Първо да са наясно с това на какво ниво музикално са и дали могат да го надградят. След това, ако смятат, че са музикални и могат да надградят това, с което разполагат, да си дадат много голям прозорец от време. Защото нещата не стават така. Да. Няма как. Така е. Може да гръмнат с един проект, между другото не е изключено. Може да гръмнеш с един проект, но до там.
след което пак се връщаш на стартова позиция. Така че времето трябва да има единица, която да са наясно, че те първа предстои. Много лични качества са необходими. Много лични съвкупност, качества. много неща, наистина. Не е само до това да си музикален. Аз съм много ритмичен. Не е достатъчно. Така. Свириш на инструмент. Можеш да тръникаш вярно. Нали? Да. Такъв тип неща допринасят много за работа. Добре, благодарим ти много, че ни гостува. Аз благодаря за поканата. Супер приятно ми беше, наистина. Надявам се и за напред пак в някакъв момент да ми гостуваш. За мен беше огромно удоволствие. С удоволствие, ако е възможно и в моето студио да направим. Ще се радвам. Изданието. Да, това ще е яко. Айде, това ще е супер готино. Добре, хора, това беше Деян Асенов. Много благодарим, че ни гостува. Благодарим ви и на вас, че гледахте. Абонирайте се за канала, харесайте това видео, слушайте подкаст на Маса в абсолютно всички подкаст платформи, изпратете го на свои приятели и гледайте следващите епизоди, защото всеки епизод става все по-интересно и все по-неочаквано. Благодаря ви, че гледахте и до скоро! Подкаст на Маса. Абонирайте се за канала, харесайте това видео и споделете с приятели.